Вътре. Какъв квазимодо, бе? Квазимодо горе прави. Това някои са лигави на органа, според мен. Не да знам. Някой е хванал камбаната и... Не. Ръмбър. Махни. Искам да Петя, това е махни. уникалната цената. А? Бъд Спенсър. Те са луди. Те така се реде, да. Не знам, ще влезем сега да се палим по една свещичка. Ние разбирам, че Ей! Няма ли да влезем да запалим по една свещичка?